Şecan şey mi? Şecanka nerede? Arası ne yapalım? Canımızı gördük ama Şecanka nerede? Oktay mı? Oktay mı? Oktay mı canım? Bak bak. Baştan. Hadi onlara mı sonra yapacağım? Ben ne yaptım? Tövbe gezdim ya. Hani başka sos çekecektim, başka sos olsaydı. Hani başka sos çekeceğim ama ne fayda? Заглавие успешна мирна достъпна година. Домашен mi? Където изяви Домашен mi? Аплодисменти за Крета! Давайте да пожелаем здраве, щастие, късмет и много подаръци за тази година. Да видим на кой какво ще му падне. Ще пада. Тъй като на мен От небето ще пада. които трябва да ги подаря, защото с тях не мога да се върна в Лапландия. Реших да се отида в село Тичево, където има хора, които са заслужили много подаръци. Тъй като сега, уважаеми жители, са направили една прекрасна игра, която се нарича томбола. Томбола на малки и големи, които трябва да зарадват на тази томбола. И сега ще изтеглим томболата с един малък красавец, който сега днеска е учебник, ще изтегли томболата. Demek 2-3 olur mu Hasan? 3 kuluçka şey çıkıyor. Kor çıkıyor. Сега да бъде да покажи подаръка, което предстои. Чакайте да видим да връчим в тази голяма турба какво има. Ооо, подарък много голям, не може да го изкара. Как бъде? Sarhoş olsa böyle bağlı. Голям подарък. Го, подаръка е тя. Малкият се изтегли томболата. Чек пък като стане. Така. Уважаеми, искам да се обичава. Така. Сега ще ви кажем номер 98. Да заповядат тук да спусти подаръка. 98. Повтарям 98, да заповяда да спусти подаръка. 98. Заповядайте, господин. И така. Sonra bir saklı şarkı. Ще продължим с Мечо gelmiş ve oturup yapmış. Tamam. Çekildik kafayı parça meçosuna. Нека да разбързаме. Arabaya gelsen bazı insanlara var. Bazı öğrenmişi para alıştım. Eve kadar kapıya kadar götürdüm para alıştım. Döngü. Bir bagaya gitti oraya. Там първо да покажем. Подаръка. Следващия подарък, който предстои е с... Kim attı bunu lan? 76! Заповядай номер 76, да се получиш подаръка за нови. Kim attı bunu lan? Ben nereden ben bakmayayım nasıl? Bizim şarkılığım var. Какво е изненада? Някой май има край, който това. Atacak mı lan? Atayım ateşe aldım ama. Kim attı onu böyle bak. Ben nereden bileyim seni bak. Köpeğe patlattı bunu ya. Mercan kim atıyor var? Benim var çok köpeğe patladı bu ya. Печелим ще да изберете със следващия номер. Подаръка? Да. Нека да отворим. Нека да отворим. Ще се кажем.
Номер 85. 85 се заповядайте да се получи ръка. Други фактори това. 85. Така, Това е С нетърпение. 85 и номер да се получи фактор е. Значи пак А, не няма гледай остават ги формула. тя до колена. За другата година. добро. 85 пак повтарям, ако не го разбира, тя до колена за Чулава. Сега има тама. Други фактори. Така, Е, обаче, сега, Кметне, да. Кметне, да. Бабе. Кмет. Тия да, ще ли който мисля, който тия да. Няма да ми тия. така. Добре, А, сега, Дай, следващия номер. Не е бавно, къде ще да вършим това. Така, нека да отворим. помощ. Можем. Съпънство. Следващия номер е 43, нека да започнем. Тогава квартал Колева. Сега е, няма, да не знам какво ще е да къде да бавно, ще ме. 43. Нека подаръка да е. О, следващия подарък е съпътно. Меки заслужил подаръка. Някой много е смисъл на моята година. Чакай, само да видим. О, някой шампирува. Нека да видим кой ще пирува. Номер 51 да заповяда. Явно много сте слушали за нова година и за това ще получите подаръка. Обаче, само секунда. Тя до колега, нека да избърка тук нещо. Айде, заповядайте пак. Заповядайте. Само секунда да видим пак. Ама госпожо, чакайте малко, моите ще почне още един подарък. Номер 88, нека да заповядат така. Ето, заповядайте за подаръка. Много ме взета. Geçkan hakim. Geçkan hakimin bilir. Olabilir. Olabilir belki. Номер 100! Едно и две дури! 100! Заповяда! Çatladı kovacık ha? Orada kalkın. Herkes buyurun burada. Номер 90! Да заповядам за следващия подарък. 90! 9-0! Пак повтарям! 9-0! Kalkarsın Zege savaş. Преди Kalkarsın ilişkiler. Sabahla kahve yiyeceğiz öyle. май не се заслужи. Bu insan. Bu insan birisi. Обаче, Evet, kesin ailenin insan kaynağı oldu. Can sprey ister mi? Can Bayağı insan Sana diyen mi? o şeyde. Kesin var. Kesin şey var. Kesin final ve ayrılıyor. Doğu bütün ayrılıyor.
Doğu. Kalabalık mı oldu? Ne kadar maydanozu yapıyorlar. Maydanozu da var. Şu şeyler, en şeyler, en çok çenterdeymiş. Çok çenterdeymiş. Запрягате да теглите следващия печен билет. Четиридесет и седем за заповеда. О, тук има ли вече някой обича да ни следуе? Или? Опа, няма да так. Имам и запалка да вкара. Айде, баком. Ağzına gidiyor kalem. Ben söyleyeyim o gidiyor. Следващият спечелищ номер е номер 56 за заповяда. 56. Следващия подарък Bunlar da var iyi. заповядайте един Ben мобил. oraya bir şey almayacağım. Здраве да си ползвате. Bunu şey koymak şey kovar bir şey koymayın bu işi. Обаче, Ben niye ama koyduysalar. Ama patlamadı. Bilmiyorum belki daha eskiden kalın. Belki daha kort değil belki Nasıl daha. eski anda? Çat işte bir tane aklıma Çakla koyduysa geldi. поедно. Mesela biz soktum böyle bir boy kalıyor. Altı Numara yapsana. olsun. Bir yapsana bak ne oluyor ya. Kor oluyor. Заповяда. Diğeri şey Yani kor olacak. Bundan sonra bir tane azıcık kere mahsus söndürme başlayacak herkes sonra. Oo. Hemen bak düşmeyiz. Ben düşerse yer olacak. Ama benim adım çok fena. Поедно. Вот тя до колена. Bakın lan en çok çok koyuyorsun. Е, Hop. belki de Yine hadi. Gel. Salsa gibi oluyor. номер 44. Как ли сте вие, господин? Няма много спечели тази година. Дайте да благодарим. Okey, okey. Oh, yok hayır. Yan o teras da var. О, пък тук е проекта на Давай. Böyle savaşlar var. Böyle zaten daha iyi. Номер 40. Arkadan bari kuyruğu burada. Номер 84. 84, ако е тук да заповяда, тя ми коля да се прибира подаръка в туала. yok. Ya da öyle. Olmamış hani. 84 повтарям. Benim o ay ceza О, sana. хо. Ben de kopi değil ama şey kaldı ama. Моля, Olmayan връзка. Ben de işte bunu. Така. Bunu ne yapmak konuşuyorsun? Ne yapıyorsun? Ne o? Ben bakıyorum lan. Ayağıma bakıyorum diye ayağıma bakıyorum. Okey. Ne? Hep onları yazıverir. Ne yapacağım hocam? Ay yanı ne? Ya yazıyor. Balık faiz. Yazıyor bile getirin bize otlağa büyüsün. Ver o. Başına uyuyor hocam. Номер 25. Повече лоша Следващия грешка, печелищ колкото след да така да заповяда да си вземе подаръка. Номер Başına sonra çok koyuyor. 25. Bir tane bu yaptı patladı kulağımın dibinde bir tane o yaptı oldu. Bir diye povek yaptı değil mi lan? Номер 25. Duvar gördün sen? Povek 25. yapmadılar. Yukarı. Bir şey yok zaten. Ya sağlamadan mı oldu? Almıyor mu? Следващия печелищ. Şimdi kasası için para yok senin. Hayır kasası için para yok senin. Şarap parası kaldı. Şarap parası. Belli oluyor ama şarap parası kaldı demek. Herkes demek belli. Herkes belli. Bu şey iyi. Номер 57 да заповяда за подаръка. 57. Гюлнар търсим с номер 57. Нека да заповяда сега. Hala alakalı yapar. Няма, май обичате ми тук.
Ama senin başına bakayım çalıp ki. Ha? Hı? Senin başına bakayım çalıp ki. Onu göre donayım ben sana. Дай с нетърпение чакаме. Номер 80 заповяда. 8-0. Birisi gidiyor ha. Шöyle gidelim. Тя достане да заповядате. Size gelsin. Някой май обича да готви. Ето заповядайте. Може. И нека да изтеглим. Нека да изтеглим следващия печелищ билет. Ще посълния бъл, но? Ще посълния бъл, ще как само. Номер 42. Нека да заповяда. Да си получи подаръка. Телефон ще видя. Няма брат. Телефон тапсъл. Някой май ще прави баклава. Трябва да си получи. Да изтеглим следващия билет. Бъде ваш билет. Yakasın da çalıştığı için yakın altı koyuyor. Çalacaklar. Ay bak. Номер 28. Да заповяда да си получи подаръка. 28. Ya sen bir tane çok güzel altı çaptı. İyi tamam. Ne güzel kalıyor ne şeyde kalacak. Номер 28. Да си получи подаръка. Сапонирка. Да. Номер 66. Не 60. Нека да заповяда да си получи подаръка. Я да видим, тук има едно портмоне, което трябва да се запълни за новата година. Може ли това ще се учим? За портмонето. Нека да изтеглим. Нека да изтеглим. Номер 74. Нека да заповяда за подаръка. Дам подаръка или да ви го давам? Защото не знам дали... Пак ще ви го дам. Заповядайте. Нека да изтеглим следващия печеливш билет, който... Soğuk bir şey sarflı yerde. Şimdi günlük altta bir asıdan 82. Номер 82. Нека да заповяда. 82. 82. Пак повтарям. Човек, който обича да ми съдове. Апо, днешката. Днешката да заповяда. Boşlukta magama. Заповядайте да теглите следващия печеливш билет. Номер 91 за следващия печеливш, който печели... О, господин, обичате да готвите. Ама, можем да попитаме, можем да попитаме какво... Alan gidiyor, alan gidiyor. Soğuk, gündüz soğuk da var. Oturmak lazım. Sen insan yok bunun için mi? Burada. Нека да изтеглим следващия печеливш билет. Малко останаха. Ateş. Eşin bir yanmaz. Нека да търсим. Sonra bir tutum olacak. Evet, kaldıracak birisini koyayım. Мери фармака. Номер 49. Нека да заповяда за подаръка. 49.
Митра, ама и Митра Така, продължаваме с следващия печеливш, който с номер 27 да заповяда. Номер 27, нека да заповяда да си получи честнето, за да може утре да пие кафе. Номер 27. Ало, има ли 27? Хайде, прибирам в чуала, ако няма номер 27. Ами така. Да. Не може да забавиш, че още имам тема, които трябва да учи. Номер 72, нека да заповяда да се получи. Заповядайте си подаръка. Втората минута налага в... Заповядайте да тия печели билет. Ama doldu. Gerçekten doldu. Номер 70. 7-0. Нека да заповяда да си получи подаръка. Чакайте да видим какъв е подарък. Ооо, съд за кек. Заповядайте. Номер 4. Следващия печеливш билет, нека да заповяда. О, твърдо ти заминава, тя мали има. Не мога да го дам. Съвсем не мога да го дам. Дали ще го заслужим, не мога да знам. Номер 41. Следващия печеливш билет, нека да заповяда при нас. Който иска да си получи подаръка. Ако не искате, дете съобщение. 41. Пастърмани се друг май, така да накълта ми. Опа. Един секретар. С номер 89, нека да заповяда при нас. 89. Опа. Обаче трябва някой да наснима. Така. Сега, няма нужда. Глупости. С дядо Коледа кой не иска да го снима? Нека. Заповядайте. Нека ще закайма. Само секунда. Благодарим. Теглим следващия печеливш билет, който е с номер... С номер 65. 63. Опа, извинявам се, 63. 63 да заповяда сега. Заповядайте. Така, теглим следващия печеливш билет. Опа, само секунда. Ще останаха само две. О, дядо Коля, заповядайте. Последно! Номер 54. Нека да заповяда да си получи подаръка. Опа.
Опа. Някой имаше идеи, ягодки. Ама ние сме. Сигурно. Така, само секунда. Само секунда, докато изтеглим. Сега, теглим голямата награда, обаче... Да. Номер 6 за голямата награда, нека да заповяда! И така, голямата награда ни за тази година, защото сме в зимен период, и така, трябва да се топлят някакви хора, нека да се залият. Да, нека да заповядат при нас за една снимка. Кенан, заповядай, тук съм дядо Коля да се снимаш, ти какво? Най-го и срам. Господин Кенан, нека да заповядате. Не може. Господин Кенан не язи. Ами явно не може да топи. Сега, ами, какво да кажем? Благодарим за тези, които си получиха подаръците от дядо Коля за тази година, които са заслужили, така и са слушали. И весело изкарване на новата година от дядо Коля. Вече до година ще се срещнем. Сега, ако докажете за жителите на село Висело, тъй като времето е много студено, няма много. Обаче, ало! Слушаме ли са така? Има ли хора, които... Сега, някой дето да не си получил подаръка, има ли? Кой? Някой каза аз. Номер, че не сме видели, господине. Ами той сина ви... Той сина ви явно не може да толкова, той си получи твоя подарък. Така. Сега, пожелавам ви весела нова година, със здраве, щастие, много любов, да си прекарате новата година. 2026-та! Така, някой, който иска да се снима с дядо Коля, да вика да заповяда. Който иска, тогава да